Добро утро! Епизод номер 221 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е локомотиви и вагони. Тази тема всъщност не е моя, е на моя гост Ники, който благодарение на който, всъщност на който искам да благодаря, че прие поканата ми за този подкаст епизод, да го направим заедно. Той сами е менеджер, ръководител на едно предприятие, една голяма компания, за която ще кажа няколко думи малко по-късно, но така, обратно, темата е локомотиви и вагони. И Ники, представи се с 2-3 думи на слушателите на нашия подкаст. Здравейте, казвам се Николай Нанчев и съм управляващ менеджер на мебелна компания Stephanie Steel. С Пламен така обичаме да си обсъждаме някои неща, свързани с директната ни практика и съответно да обменяме общ опит и идеи. Така че благодаря за поканата днес при него и съм готов да направим една приятна дискусия, в която да обсъдим темата, която задаваме за деня, а именно локомотиви и вагони. Ники, би ли споделил всъщност двете думи за твоята компания? Колко човека сте? Какъв е основният фокус на дейност? И всъщност да, в каква сфера на бизнеса работите? Ние сме производствена компания, произвеждаме мебели, които продаваме на българския и на вече европейския пазар. В момента постоянно заети има около 300 човека, които са разделени в три различни направления, а именно серийно производство на мебели, така къстъм дизайн мебели, които са по поръчка, и производство на мека мебел. Както казах, по-голямата част от продукцията се реализира на българския пазар, но имаме вече така доста добри позиции в Централна и в Западна Европа. Супер, благодаря, Ники. И след това, както въведение, какво за теб означава локомотиви и метафори? Какво означава в твой контекст тази метафора? Ами, тя се появи така спонтанно на една оперативка, която правихме с моя менеджерски екип. И така си започнахме да си квалифицираме типа хора, от които имаме нужда. Търсим локомотиви, хора тип локомотиви, когато ни трябва така по-агресивно действие, трябва ни водеща фигура, която да поведе ново направление или нова дивизия в нашата дейност. Хора, които са хора на действието, такива, около които трябва да се организира дадено събитие, отдел или, както казах, някое ново направление. Така че имайте предвид, локомотивите според мен са по-рядко срещаната порода хора. Оглеждайте се за тях и съответно, ако можете, създавайте такива, защото те са съвсем така метафорично казано, те са хората, които движат нещата напред. Е, супер интересна метафора, Ники. Това, което обаче аз сега се срещам, докато те слушам, е, че всъщност в един влак товара се носи от вагоните, от товарните вагони, т.е. по какъв начин всъщност твоята роля в хората, които идентифицираш, че са локомотиви, какво е важно за един локомотив да притежава като качества, така че е полезен, да има повече полезен товар. А може би най-безполезното нещо е, когато товарният влак всъщност има празни вагони. Тоест, те се така вървят заедно с влака, обаче само имат тара. Тоест, по-скоро локомотива ги дърпат тях, а те нямат полезен товар. Всъщност, какво е важно един локомотив или може би машиниста на този локомотив да владее като умения, нагласи, мироглед, за да има една добра влакова композиция? Ами, първо да споделя, че нали, реално не е проблем да бъдеш и човек тип вагон, защото, както каза и ти, да, действително, ако локомотива движи композицията напред, то вагона е този, който носи полезния товар и свършва цялата останала работа. Та, връщайки се на въпроса ти, да, локомотива трябва да бъде може би събирателен образ или човека, който движи локомотива, именно машиниста, трябва да бъде събирателен образ на въобще цялата структура, за която отговаря, да има определен набор от качества, които да може да уплътни този товар, който носи, да го направи качествен и да го пренесе до съответната точка Б, каквато е целта на пътуването, по начина по който да бъде изгоден за всички. А Ники, от твоята практика, хората, които са локомотиви около тебе, може би и самият ти, кое е основното гориво, което захранва тези локомотиви?
тук ще използвам лично моето мнение. За мен идеите, предизвикателствата и как да кажа, може би така вътрешната култура, която се създава в една компания, ако образно я сравним с влакова композиция, е нещото, което генерира голямата енергия, необходима за придвижване напред на композицията. Да. Значи тази метафора има безброй препратки и по отношение на горивото, полезния товар и така нататък. Сещам се за един въпрос, който запитах предния гост на подкаста, а именно ако погледне 20 години назад във времето, какъв съвет би си дал? Тоест, ако от твоята практика погледнеш в началото на кариерата си като менеджер, какъв съвет би си дал на себе си като нещо, което би те подкрепил да си по-фокусиран и може би по-ефективен в работа си като менеджер? Ами, въпросът е чудесен, тъй като връщайки се назад във времето, така си припомням трепетите, с които стартирах в моята работа, как бях готов на всичко да жертвам само и само да постигна някакви резултати. Да, това ме доведе до определен успех, но искам да кажа на всички колеги, които започват сега своите кариери, че хубаво е да има и определена доза, нали, освен агресия, позитивна нагласа, трябва да има и доза смиреност и смирение към някои неща и фактори, и уважение и респект към други такива по-големи фактори. Просто нека да съчетават така възможно най-голям комплекс от качества, защото за да бъдеш добър менеджер, трябва да имаш така доста широк фокус на разбирания и представи. А като спомена смирение, което е изключително важно, Ники, като контрабаланс на фокуса върху постигането на цели и така нататък, лично за тебе, кое е нещо, което ти помага да се смириш, т.е. да се приземиш, да забавиш темпото, да заредиш батериите тогава, когато имаш нужда от това? Кое е нещо, което ти помага за това смирение? Ами, лично моята формула е, аз чета доста литература и странична, не само професионална. Съответно, обичам така да наблюдавам доста тенденции в обществото. Опитвам се да се връщам към места, на които съм бил преди години, когато съм бил малък, и така да връщам някакви такива спомени, които да правя съответно като препратки за бъдещето. Така че опитвам се да се държа максимално близо до реалността. Да, винаги плановете ми са насочени много напред и винаги напред, но за мен връзката с реалността и реалните събития, които се случват, е много важно. Добре, това по отношение на реалността. А кое е източник пък на твоето вдъхновение? Нали, не е тайна, че в работата на всеки един менеджер е така една непрекъсната буря, непрекъснато решаване на проблеми, гасение на пожари до голяма степен. Кое е нещо, което тебе те кара сутрин да става с желание за работа и всъщност да се гмуркаш в тази буря от проблеми и задачи за решаване? Ами, така мога да кажа за себе си, че имам спортен дух, първо, и обичам да се състезавам със себе си непрекъснато и не само със себе си. Другото нещо, което много ме вдъхновява, е средата, в която работя. Менеджерите, които са около мен, реално дори самите погледи на хората са нужни да ме мотивират пределно, защото в тях винаги чета едно очакване, едно предизвикателство, така, което ме стимулира изключително много да водя именно тези хора, и които заслужават просто заедно с мен да постигат все повече и повече неща. Добре, благодаря, Ники. И вече на края на нашия епизод. Има ли нещо, което би искал да споделиш или да отправиш като послание на всички читатели, на слушатели? Това са хора, които управляват екипи, менеджери от всякакви възрасти и всякакви сфери. Нещо като послание, което искаш да отправиш на всички менеджери? Не губете вяра, определено. Окей, супер. Добре, не губете вяра. Това беше Ники и подкаст епизод номер 221. Хубав ден ви пожелаваме и до скоро.